да видиш нека да е лъв. Малко, е, една там малко от твоя десно е така, от тази посока, където вървиш. Към норд. Е, па не знам на тебе как ти се пада. Аз тук утепах петицата. Тая Джеймс Бока. Я виж, ама няма я да... провери YouTube. Къде го търсим са? Пиши, напиши горе Денис Гелгов на български. Пак ми кръщна. Я, я. Тега бе. Ето. Показва как ти е кръщнал. Пиши ми към всекът е в Harvest 100, като съм убил едно животно, не знам. Не знам. Айде да видим дали ще ни гледа някой сега.